Аз съм бил на хиляди мачове, много пъти съм бил и участник в такива побои. Според мен насилието, както вече по-нормално е да бъде извън стадионите, а не да бъде вътре. И пироефектите са да създават една празнична атмосфера, а не да се опитваш да причиниш болка на човека, който е срещу теб, защото в повечето случаи пострадват невинни хора, не ултраси, ами пострадват жени и деца и е много неприятно в този случай, защото този, който изстрелва ракетата, той няма идеята да причини болка на хора, които не са в ядрото на агитката. На утрасите не им трябва много да бъдат провокирани. Те отиват с идеята да защитават честта на отбора си и в повечето случаи, което го изразяват като с идеята, че по този начин защитават честта на отбора. А неприятни случаи има много. Едно дете са на ръга на оградата, много неприятно. Веднага първа помощ му давахме. Поратихме момчета с него в болницата. Добре, че медицинските екипи реагираха. Но имам и други, примерно преди години бях на Галатасарай и ЦСКА, когато удариха едно момиче с бомбичка в главата. Пироефектите, пак казвам, пироефектите са за да създават атмосфера, а не да се воюва с тях. Истинските утраси на стадиона не е место да нападаш артистите, които са дошли да те забавляват. Бил съм провокиран, удрен съм аз, покали съм и главата с седалка, наръгван съм в гърба с нож. Тълпата, адреналина, понякога алкохола, при други агитки, други субстанции. То е една съвкупност. Винаги съм предприемал действия, особено когато е на трибуните, съм се стремел да се спрат тия неща. Пак ви казвам, не е местото стадиона. Тук последно имах една случка преди години на Созопол на стадиона. Феновете на един отбор прескочиха от клетката и починаха да нападат нормални хора, които гледаха мача. Те се разбегаха, останахме аз и още няколко момчета. Притеснявал съм се, когато имало с нас по-малки деца, майки, по-възрастни. Тук в България се натрупва от цялото ни ежедневие проблема, а не само на стадионите. Трябва максимално да се ограничат тия неща, за да има подрастващи фенове и да обичат играта като игра. Примерно аз сега страхотно се забавлявам на мачовете на Полония Понтих. Отивам с кеф в един отбор от кръжна група. Страхотно удоволствие ми доставя да присъствам на техни мачове. И поведението на футболистите. Не ходим много публика, но работи се готино, има настроение. Президента знае какво да направи, знае как да постъпва с футболистите. В повечето случаи мачовете на националните отбори го нямат това напрежението на европейски, световни, квалификациите също. Мисля си, че като видиш също теб деца и жени, и ако си един мъж истински, не би трябвало сам би трябвало да си сложиш някаква спирачка, което предполагам, че ще доведе до по-нормално държание.